Здравейте хора, днес сме на хотел. Това, ако го виждате, хотел Котва на английски. Ако искате, мога да го разпитам. Като виждате големия басейн, там до края има джакузи, не във лъжа. Тук е един бар купон. Така са детските. Тук има две парзалки, които са като дъгата. Внимавайте, че е хлъзгал. Така докъде бяхме стигнали. Така най-великата парзалка. Той не е чак велика, ама така да се каже. Тук има една сина веселикинта. Така нещо като пищера да ви кажа. 4 парзалки. Да, тук моста. Не знам, че включих фенера. Така дружбаня. А пък тук бай Ганя ще ни изготви шурбата за утре. Тук е най-голяма, не е голямата парзалка, ама много яко. А тук за деца, ако виждате, тук е много яко, да. А натам, чак утре. Не знаете, че там е много голямо. И разпознайте с кораба. И там снимат Шкимбе чорбата. И чао!